И здравейте, аз съм против 55 и днес мисля да играем в някой сървър. И ще играем Mirror Battle. Тая игра изобщо не я знам как се играе. Чай видим сопа за китове, някакви готини. Гледай ги, те си имат еднакви скинове. Да, добре. Вау. 32 блока и 16 стълбе. Бах ти. Кимбара. О, ама, това пак 500 точки. Ай, стига. Джъмп, спринт. Мале, безкрайен джъмп и безкрайен спринт. Добре. Броня. Кит, ройоке. Да, такава по-хубава броня дава. Сигурно желязна или някаква подобна. И кнокбак да изстрелвам поне на 50%, 75% на противника. Сигурно това не е такова. Ай, сега влизаме номер 5. Трима сме. Да си извадя тук работи. Опа! Сега си кача. Моята стратегия е първо да си качвам нагоре и да чупя стълбите. Защото те е най-лесно. И като нападат отдолу, ще чупим стълби. О, браво! Чупи! Да, Знам, че първото видео не се получи. На Survival може да снимам пак, да. Но, опа, сега почва битката и те искат да ни стрелят. Аз тук се крия. Се използвам бъга с това. И в момента играем на телефон, ако не сте забелязали. И онзи свят на компютъра се е стрим. И ако може да почнем наново. В един мой свят, много готин. Чакай да не падна, Те му чупи зад него, Знам, че ми е за отборника, но искам да чупя така. И тук е изчупено. Добре, почнахме и за сега двама са убити. Ако са от нас, ти направо се извикам. А не, наши са тук. А не, един си в това. Някой стреля. Тапандур. Тук пак един сагатери. Някакво лайно. То с моя пада, стига. Стига, Дъртар. Дъртар! О, Тартар! Къде? Къде скри сма? Момиче. Бъслите. Добре, браво. Той са кри, брат. Ако не са... Учели го През това нещо го учелих. И писто мялка. Не мога да спра на пауза. Трябва да убия то с това. Мага. Мага. Трябва да убия онзи. С каменния меч. Юба! То с как ме учили? Газо! Няма как ме учили. Няма как да ме учили тук. Сега ще опитат да нападнат и се паднат по стълбите, братачки. Сега ще взема. Сега. Гледай, как да взимам. Какъв е тоя, Какъв е тоя? Видях ти. Какво стана?
Извинете, излизам за малко. Мисля това да е за този клип. Или искате още малко да продължим. Най-малко паркур, ако искате. Тук и това не е в сървър. Първо се използвам това само да прилетя. Извинете. Но не ми се ходи, пиша и пак да минавам тези работи. До старта. Тук или без старта, май. Май да. Ей, тук е старта. Извинете, че го правя, ама... То в момента няма звук и играта, чакайте. То аз май нямам звук. Чакайте. Се чува ли са? Нещо. Не, чува се. Паднах. Опа. Ей, там злато. Сериозно. Скочи го, бе. Щях да падна, ето. Що ми се мести наляво? Няма как го направя, просто... Няма как. Ето, видяхте. Да го прескачам ли този джъмп или да стои? Те не минат. Май хубаво да стои, не минат. И да ми вземе кръв, не ми пука. Не ми взе. Добре, айде. Ай, чекпоинт. Дай правим на ност. Гейм. Са ност. Оп, айде. Оправихме се. Чекпоинта си пуснахме. Опа. Чай от коя страна съм? Не е от тази. Това е много гадно. Како? Да. Разбира се. Иначе добре, че имам чекпоинт, защото иначе трябва отново да го минавам. Добре, иначе няма повече паркур. Знам, но се сменям всеките. Skywars, да? Не. Супер Марио дай малко. Че ми такова. Супер Марио е баси лесното и аз затова искам малко да поиграем на него. Аз тук вече на 2-3 места бях счупил. Извинете. И съм го играл 2 пъти. Още и затова знам на някъде къде са. Скрити капанчета. Тук и просто те съберем. Да не използваме количките. Капанче. И писто ме изкашах ядене. Извинете. След малко... аз не мога да спирам на пауза. Се продължа клипчето и ще приключваме с този епизод. Ще го нарека различни сейвки или нещо такова. Сега пак изкача. Писо! Добре. Сега ще продължим клипа. Така като стигнем до края да привършваме вече, защото ме дразни.
ще приключваме вече сериозно. Аз само ще прилича и приключваме веднага. Да видите за какво става въпрос. Доста са нивата. Не ми се сърдете. Доста. Затова е наричам Супер Марио, защото има над 15 нива. Ето чак, ето тук свършва. Ето тук. Свършва всичко. Няма повече. И добре, това всичко беше от мене. Аз бях против. И се видим в следващия епизод.